Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате точно на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в Озон.бг. И тази вечер в 20.00 може да ме гледате наживо в Facebook страницата на Philips. Там ще може да гледате шоу матчът, в който ще играем срещу петима от вас, които се бяха записали за раздаването. А сега ви пожелавам приятно клиране. Имам ключ. Махам се. Добре, бързо се махнаха. О, не, Саши има трупове. Няма. Окей, интересно. Отново слави импостъри. Здравей, Върв. Здравей, монстъре. Да... Така. Искам да кажа, че ако ми платите 10 долара по PayPal, ще кажа кой е. Не, дай си 2 минути и чакай. Всеки дал по 1 долар, съгласни? Да. Скипнете. Оле! Бате, точно сега ли ще ти досват PayPal? Момчета, последно предложение, 10 долара преди да загубите! Ние вече елиминирахме половината, не ни трябва. Според мен, разлиш ме. Така! Съжалявам за прекъсването, но Ангел каза, че ще ми купи дюнер, ако кажа кой. Ангеле, ще го направиш ли? Утре дюнер, бле. Казвай. Слушай, Ангеле, ще ми го купиш ли? Това ще е добър контент. Утре, брат, утре. Пати, дойде, че скефа кой ще... Обещаваш ми, че ще го купиш. Малко по-съзна за това, че Ангел накрая. Ангеле, обещава, че ще ми купиш дюнер, ще го снимеш и го сложа в клипа. Аре, бе! Обещаваш! Аз ще ви докарам и това с тебе. Така, искам... Аре, за един дюнер казвай. Искам да няма сърди ти. Казвай, това за мима. Ще има със сигурност. Давай, виж сега, Васе, и аз ще ти купя един дюнер, защото скоро имам път там, брат. Обещавам, даже два, ще ти купя два дюнера. Васе, ти ще надабереш от дюнер. Банка, ти скоро... Васе, просто кажи! Ангеле, даваш ли ми дюнер? То се мютно отива да ме псува са. Бъдам с мен. Три рунда подред, ако не го кикнем, аз няма игра. Брат, кажи ми, че снимам. Снимам! Човек. Сигурни ли сме, че беше монстра? Да, брат. То се още един дюнер. Това ще бати трола, ако мисля не е бил. Ако не е монстра, значи са дъмобъга и вънката. Не, монстра е. Дъмобъгата ми ще стране. Нека повярваме на XXL дюнера на Васил. Не би ги излагал за дюнер! Не би ги излагал за дюнер! И предполагам... Руска рулетка е тук, нали? Не. Монстра обвиняваше ДМБГ. Що да съм аз? Значи не е ДМБГ. Не. Да. Монстра обвиняваше ДМБГ. Понеже ме кикнахте заради дюнер, ще кажа, че не съм го обвинял. Вече не действа. Ама беше съгласен до някъде. Искате ли да ви кажа кой е другия задвоен дюнер?
Не, за жалост, не знам кой е другия, защото аз не играех, аз просто се смех от това. Първия брат. Еми, не знам, тук е руска рулетка. Дъма бъга и ванката се чистят един друг, нали? Аз бях спесимен, аз мисля, че е върф. А, тогава някой чисти ли е друга? Не, аз се изчистал себе, защото съм мъртъв. Мукни, ти си мъртъв. Всяка една игра съм аз. Спечелихме ли? Easy win? Не, мисля, че е върф. Той е... Мали брат. Пате! Толкова ли си продажа за един тюнер? Един тюнер! Брат, дюнер е злато. Дюнер е 5 кита, брат. Дюнер е скапан. Си не можеш да си на двойна победа и да вземеш дюнер и да излудиш и да не оставиш шанс да спечели. Не, нямаше да е забавно. Нямаше душата ми да е чиста, че съм излъгал за дюнер. Брат, не мога да излъжа за дюнера, брат, съжалявам. В памет на монстъра, моето дюнерче с баткови ангел. Айде да ми е сладко. Аз дам 5 за дюнер, брат, това че ме кефи, че съднахме монстъра. А, не, имам кликбейт. Опа. Още ми е смешно от предната игра. О, не. Айде. Фокс, искам да те клирна. Ела тука. Фокс, искам да те клирна. Стой до мен. О? И за така, дами и господа. Знаете, кой видях да вентва? Кой? Ти знаеш, че аз видях май Васето да вентва. Чакай. Васил вентва. Да, излезе от вента, при мен е в лясната. Не, Васил мисля, че се опитали да убие А? А, кипите на сила направо. Аз не мисля, че е въцето, защо? Сила е вече, може ми мота да... Знам, че заради предния рунд изглежда със но наистина вентна. Е, карвало се, съжаля. Поне ще ми е по-лесно си правят тасковете като духче. Да. Това най-добре. Крумейт отново. Защо? Оле-ле, колко гадно са ми разпръснати, направо няма да коментирам. Фокс. Ще хода сам. Ще трябва да се оправям сам в тези трудни времена. Оле-ле. Така. Ще стане кил, нали? Да. Къде тялото? Тък му тичах към бутона да го таковам. А, значи, откри го в лабораторията. Ей, фак, аз видях някой да влиза там! Аз. Фокса, да! Чакай. Защо бих се издал така? А отидох в ракетата и ви излязох веднага и в момента видях дъма бъга до Ветос. 200 IQ play. Не, това е минус 10 IQ play. Брат, аз така просто си кажа, моля ви се убийте, аз отидох при убийството. Аз валчвам тери, брат, за този рунд. Аз валчвам монстъра. Значи искам да кажа, чакай, Фокс, казваш, че си на Ветос, така ли? В момента съм точно до Ветос. Ангеле! Какво бе? Намеши се ти, защото ти беше с мен на Vitals и го нямаше! Къде е Vitals? Ааа... Не видя там! Ти си сляп, значи! Буквално аз те видях как ходиш наляво! Леле, аз се отказвам. Аз се отказвам. Баба, къде е Vitals? Vitals... Един е админ. А, не админ, офис. Това офиса. Там, където се гледа, кой е мъртъв. Чакай, аз там видях вас юбай, бе. Да, ето! Не си видял Фокса! Лъже! Или верно съм слеп, или съм видял само Васил. Лъже! Аз накрая влазох и те видях как тръгна. Аз предлагам да кликнем Фокса! Ще ме оставите ли да кажа нещо? Искате ли да кликнем Фокса, да ма бъга и Шадо? Защо? Аз не че! И тримата да заминат. What? А, ай, искате ли мога да се разминам? Чакай, кой вотна? Кой вотна? Да, кликваме за това, че смята, че сам ще кажа, аз го убих в лаборатория, отидох там, взех му... Вънка! Вънка! Чакай, брат, аз съм мютнат, какво Вънка, брат? Аз съм мютнат и говоря. Според мен е тебе човек. Според мен малко... Тихо. Вънка! Какво Вънка, бе, брат?
Вънка викам бе! Аз и в клипа викам Вънка, ти ми викаш какво Васе! Аз викам Вънка ти! Тихо. Говори по-нормално е, брат. Олеле. Има ли някой? Беге, монстърче. Монстърче ще те убия. Па-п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 а
монстър ще отиде на там. Тай монстър, вярвам в теб! Аз, Шорти и монстър сме клир. Дъма. Чао. Дъма. Чао. Ангеле! До свидания! Това да рейка го пръсна пред мене, брат. Отивам да оправя това. Дъма, нещо да кажеш? Точно. Брат, чак не мога повярвам. Защо го заколи пред мене, бе, рейк? Подстава. Брат, буквално мене, ле. Не, монстъра, човек. Отивам с монстъра да оправя левия реактор, брат. Няма ти се получи. Рейка го отивам, брат. Няма да играм тази игра, брат. Добре, как идвате в последния Тей, да. Ангеле! Пътувай! И ако обичате, ще му оставите ли да си направи един таск, моля ви са? Не, брат, не може. Така, това поне е бързо. Добре, един импостър със сигурност е изгонен. След което отиваме в лявата част. Бяхме само заради това ще рати кихме. Казах. Оле, пак ли има астероиди да правя? Тук трябва да го кача. Лилав е тука. И той уж качва. Уж! Добре, никой не е оправил светлини. Сега ще стане кил, отивам да оправя. А отивам да видя на Vitals дали има кил. Ще има кил, ще цъкна бутона. И да, белия е мъртъв. Така. Значи, за втори... Чорти боле или вазето. What the fuck? Ти откъде знаеш? Откъде знаеш, да. Ми, сигурен съм. Откъде? Как? Защо? Абсолютно съм сигурен, че не е върфи Тери. Аз му вълчна чак... това, вазето. Да, така че остава Шорти. Ми, кикваме го. Вънка! Ето. Това е траш игра, бе, брат! Спечелихме ли? Психопат, ей, ти колко сме добри, бе! Още се чудна на простотията. Не, брат, ето импостър съм много добър. Дъма бъга. Не, брат, това е игра, брат. Тихто, не игра. Как ще му убиеш? Аз съм най-добрият детектив. А защо не си на вента да се скриеш после като ме убиеш? Брат, откъде знам, че ми дойде аз това ще убия Шадо отгоре към дърт. Ами, ме не издава. Ама викаш как ще оставаш ги. Да, верно, Шортито аз го чаках 10 секунди, брат, да си направи реактора. Айде, до свидания, амиго! Ще лесно. Пускай ги, Сашко. Пак ли съм крилмейт? Добре, ще отида до туалетната, извинете ме. Лъже, кликвайте го представане. Дайте да викнем emergency и да го кликнем. Не, кликвайте наистина. Айде да го кикнем наистина! Отивам на бутона, няма да го изхъба с лъча. Ще садне, остави. Аз ще го изхъби, не е. Аре, който импостър да ходи да го убие! Аре, 3-2-1. Я да видя дали това е мъртъв. Сега ще падна от смях, ако умрял. Тъкво си вика монстъра умрял! Направо ще ви изтръкна всички, бесен съм, брат, направо съм бесен. Защо трябваше... Знам кой е. Кой? Шортите, брат. Успях да видя и двамата. Кой е Шорти и кой? Кой? Ще кажа единия, ако оцелея още един рунд, ще кажа втория. Кой е другия? Айде, спидрън. Аре, спидрън! Давайте, спидрън! Само като разбрах, че... Еее, гадняри, бате! Само като ванката за бесен съм, бате, и една разбрах кой.
Кой е? Кой е? Кой е? Кой е? Ама толкова бързо мислите. Фокс, да! Давай! Давай! Да! Окей. Кой от тук има рога? Паряк. Що ти бува, брат, створка? Брат, ванката си... Вижте, че си убиеш ванката и аз да убия. Това беше най-бързата игра, брат. Е, вие сте много слаби. О, не. Изи. Добре, днес не бях импостър, но поне се напиках от смях. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!